има със тези дядо Коледа. Сега ли разбрах? Аз съм си го купил от този съсед. Една година го има. Има снежен човек, не бе. Момцета, момцета, айди ди. Чакайте, поне вече знаем, че ако видим снежен човек, знаем, че е Shadow Hexa. Добре, ще си го махна. Пати. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на него, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZonBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. И най-голямата новина, утре от 16:00 е филма на GTA 5. Който ще бъде във Facebook страницата ми от 16:00. Линк към нея ще може да откриете долу в описанието, така че да не го изпуснете. А сега, приятно гледане! Мелани! Монстър е, това е бъдещата ти съпруга. Не, брат, от това. Виж ти къв цай с мен си, точно като тебе. И момичето ти, някакво куче да те лази. Аз не си нося очилата навън. Защо не ги носиш навън, нали? Значи така някой може да открадне. Ти тъп ли си? Не съм сляп! Не довиждам надалеч! Как си виждаш блока тогава отдалеч? Аз не съм глух, само не чувам. Мога да го видя от другия край на София без очила. Просто ще е като Така, аз не съм съседа, кой е с мен? Трима! Аз съм трима. С теб, къде си? Трима, ето ме! Е това малко подскачащото, не бе! Аз съм очилата, аз съм очилата. Добре, монстър е назад, монстър е назад по стълбите надолу бе! Къде си? Какво? Защо са двама? А, ето те, ето те, монстър е, ето ме. Насам. Ти ли си не, тази? Ти ли си? Да, да, ела. Монстър е! Навътре! Ето, да. Чакай. Ама по трима! По трима, той е отпред. Ти беше Брейва. Да, да, най-отпред съм аз. Ама по трима! Чай си, взема кашон. Да, най-добре. А, в детската стая. А, вляза с тебе така. Тук има карта. Няма нищо. Къде? Добре, браво, взимай. Тия двамата се удариха от нас. Кой е това тука? Аз съм. Аз съм аз. Кой? Аз съм аз. Добре. Значи е коцто. Или някой от тях. Оба, колективна без иска. Извинявай. Още една карта. Монстър, тук има карта. Монстър е. Не, аз отивам момента тук да търся в това. Къде е библиотеката? Той е другия за картофа. Няма нищо в този шкаф. Качете се на втория етаж бързо, той е първи, дема. А, само не ме губете, моля ви се. Аз съм интересът. Той е аз. Библиотеката винаги ме губите. Монстър, качи се нагоре. Не, намери ключ! Намери ключ! И карта! Ключ и карта! Ето, ето, тук има карта. Е това, картата вземи. Така. Аз съм горе, къде сте вие? Още една карта, още една карта, някой я вземе. Туалетната сме. Туалетната. Та туалетна работи ли? Ами не знам, пробай я. Аре някой да вземе картата, Коце, вземи картата, хвърли това нещо. Къде не бе, сте? Има само една туалетна. Аз се взех. Добре, нагоре. Айде нагоре. Така. Съседа, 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 съседа! Айде надолу. Кой хванаха? Не знам, аз си тръгнах. Брат, къде е сте? Помощ, помощ, помощ! Коце! Ето къде сте, бе? Лъжец! Лъжец! Монстре! Монстре! Моля? Помощ! Помощ! Не съм аз, ти тъпли си! Абе, бегай, тъй като може да. Помощ! Удри, Коце! Удри! Лъжец! Ма къде сте? Даме, даме! Умря! Къде сме? Ама къде сте? Ключ! Два ключа! Ама не съм аз! Коце, насам! Ела! Аз съм в библиотеката! Къде е монстър, бе? В библиотеката съм, бе, човек! Сигурен ли си? Да! Насам! Боже ми остиви! А, за къде се използват картите? За вратите! Отваряш врати! Къде си ти? Аз съм на долния етаж. Там, където са ключовете. Брат! А, ето ви! Здравей! А, не! А, не! Спокойно, а, не! Чао! Чао, чао! Майче си тъп! Елате в центъра! Идвам. Така! А, от всички ключове по един ни трябват! Червен, жълт и син! Аз стоя! Коце, коце насам! Коце!
Отворих втора врата. Добре, качвам се на третия етаж. Абе не врати бе, трябва ни ключове по-скоро. Е, да, ама то тук... Айде, някой пищи. Ими да пищи сега, какво да направя? Видях го, бягай. Не пак чу, че някой пищи. Чакай, на втория етаж, на втория етаж, бягайте. Ние сме на втория. Ох, някой ме удари, някой. Съсиле, съсиле зад нас. Добре, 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 стой. Вие къде сте? Аз съм на втория. Аз съм на трети. Стой, Коце, не ме не отваря, бе, Коце! Хвана ли те? Аз съм на трети. Стой! Идвам. Ой, кемпи на вратата. Е, хубаво, стой, разгледай първо. Монстър е! Абе, да не е това. Не съм, бе, тъпчо. Ти мога ме ли? Къде, бе? В кой гардероб? Братът, ето сега слизам по стълбите са. Така, тука няма нищо. Не, не ме, няма нищо. Трябва да е втория рандом. Айде, де! Карта! Взех е пил. О, карта! За третия етаж. Коце, ела да скочим през прозореца. Здравейте. Карта за третия етаж. А, кой сте? Мах! Аз съм... Коце, аз скачай! Не дей! Скачай през прозореца! Насам. Така като ти следваш за мляко. Брат, няма да съм сам. Видях го как бе ли в кенето. От тука не може да минем, нали? Това е това. Е, не, добре, на другата страна. Окей, май може, май може. Не. Вие къде сте, бе? Отвън. На долния етаж. Чакай, и тримата сме отвън. Идвам, идвам. Дайте към, дайте към гаража, не? Елате. Върнете се към гаража. Аз съм библиотеката. Кой е това? Ома, гледаш ли представец? Айде, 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 айде! Съм отвън към пред колата. А, ние сме точно от другата страна. Така. И имаме една карта. Той аз имам. А, супер, айде ще се качим на третия, само да видим тук горе. Стой. А, ура. Няма нищо. Влизам към гаража. Айде, айде към третия етаж. Чакай, Коце, сложи кашон. Коце, кашон. Чакай малко. Аз имам канапе. Добре. Канапе, Shadow Fox канапето му. Да. А по-напред трябва го сложиш. Shadow на пе. По-напред, да. Ето, аз се качих, аз се качих. Аз почти се слайдна. Аз съм... Добре. Нямам по-добре. Сложи го върху вода. Е. Айде слагай бе! Вие сте тримата, нали? Да. А, не става. Аз съм... Значи не е никой от нас. Служи си го бе! Окей, аз съм в централната зала, къде сте ви? А... Коце, слез, слез! Ела ще минем по друг път, елате! Елате! Okay. Насам. Чакай да взема кучета това. А, за снима... Това, случва. Така, чукай този прозорец. Е, този път е за... Добре, как ми изгубих два пъти? Ми откъде да знам? Ми кажи къде така, сте, брат, да ви... А, библиотеката и се качваме към трети. За малко да умра. Ама то за... А, за да се качиме към трети не трябва карта за втория етаж. Имаме, а, имаме, стой! Ще ми дадете ли малко? Елате насам, отсам ще минем. Така, в библиотеката съм, изчакайте ме. Не, ние сме на фитнеса. О, мага, бе! Карта втори къде? Знаеш кое е най-интересното? Друг човек не съм виждал. И е, ласпане. Има едно място, което беше ще затвори така. Така, така май съм на втория етаж вече. Или тук трябва да има ключ, предполагам. Тук може. В голямата зала съм, къде сте сега? Банан! А, ето те. Ето тук отгоре по стълбите. А, здравейте. Няма нищо. Някой трябва да отключи вратата отгоре при стълбите. Няма нищо. Трябва и за втора врата ключ. Котото имаше. Ключ! Ключ! Трябва ни червен и жълт! Айде. Намерих още един син, то не ни трябва всъщност. Ех, да му се не види. Включихме ли вратата? Къде okay, сте вие, бе? Ето. Ела тук по стълбите. Аз се върнах в център, отивам да търся стълбите. Така... Аз намерих толкова много неща, ето, че... Хелло. Айде. Още една трети... Още един син ключ! Брат! Този човек го намери. Три ключа намерих. И трите си. Ни трябва за третата врата. За третата врата ни трябва ключ. Аз се качвам на... Аз имам. Ей, ви има такова се блокира. Брат, не мога хора по това. Мале, че сте вие... Съседа някъде се е покрил. Между другото, другите хора, виждали ли сте ги? А, да, видяхме ги. Аз само един го виждах. Другия е изобщо цяла игра. Аз намерих... Още един червен ключ ли трябва? Така... Да. А, пушка! Не ни трябва. А, о, някой... Остана! Той е падна.
Жълто! Честито с понуса. Трябва ми това. Абе, червен ключ няма ли? Някъде се чупа. Ето, ето, ето. Ама това е жълт! Аз имам! Аз имам жълт! Трябва ли червен? Какво? Не сте добре жълните. Ела, ела! Защо се изнаеш? Защо се изнаеш? Той умря и се деспауна, нали? Монстъре, монстъре! Аха, точно това стана. Точно това стана. Шарфок, само да знаеш, че като убиваме някой сме... А! Къде? Къде? И аз не виждам. Ето е, ето това ти тука, бе. Е, ние там бяхме! Може да изчупка. А, остана, бе. А, само това какво е? А, съндък! Няма нищо. Още един съндък. Паднах някъде. Някой от вас? Човек, още един жълт! Дали пък някой не отключил червения? А, ключ! Какъв? Видях един ключ. Зад, назад. Мисля, че ти го видя. Е, той е... Ама не ни трябва жълт, ти каза 1000 пъти. А. Аз чух червен и жълт. Зих си лично тук. И сега ще види. Айде, още един червен. Червен ли? Да. Е, за миго, последен, идвай надолу, бързо! А, ето, ето, ето. Това кой е? А, изкарам я къла. Кой носи червения? Къде е червения ключ? Еми, пришарам Фокс. Е, къде е той? Фокс! Не, не, при мен е. Мене ме убиха. А къде си умрял? Е, а, то, ключа на беше от мене. Аз съм съм казал за ключа. Удри, удри! Ела тук! Гледай, за седък бяга. Удри! Умря! Коце, коце, насам! Не, нямаме карта. Насам, коце! Бързо! Зареди се, зареди се с неща! Бързо към това, бързо! Аз за това не харесвам тази игра, защото като стоите заедно е не... то така трябва! Не, не трябва така, трябва да сте отделно и да се съвмявате във всички, затова не трябва да си... Затова не трябва да си ходи заедно, защото ако ходите заедно и се седе с вас, няма за... Не, не, аз как ви убивам? Не убиваш нищо. Нищо не убиваш. Чакай, чакай, чакай! Добре, това как е умрял там, бе? Къде е умрял Тос? Особено сега като сте двама, аз нямам как да... Аз се умрях на покрива. Така, ей, насам, кот! Защо ходиш така? Как ходя? Тичам. Като им вали ходиш. Отгоре. Да, на покрива, ела. Монстър, насам. Какви са тези семена? Леле, щях да се пребия. Ще ги засадя. Чакай, че гличвам. Нещо ми става с героя, не тича както трябва. Да, това ти казвам. Ще ти бягаш за себе. Не сте единствените. Добре, what? Не сте, не сте единствените. Е, това е жълтия ключ, ако не се лъжа. Да! Защо жълтия, бе, гарга, бе? Защо? Имам жълт, още един жълт! Не падна, бе. Човек, аз съм долу, ама... Стой. Червен ключ ни трябва, той е някъде на долните етажи, предполагам. Ела, коце. Гарга пак. Къде е, чай да видим. Ето! Коце! Ааа, монстър е с тези семена. А, добре, това е... Ето го, ето го! Махай се от тука! Заклещи се! Остави го, остави го, остави го, той се заклещи! Така ли? Ааа, Коце! Да, нубо е. Помощ! Паднах, паднах! Къде си? Помощ! Вътре, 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 вътре. Чакай. Ало, монстре, последно ще си стиш тези семена. Няма да ги оставиш. Това са си моите семена. Чакай. Към гаргата, към гаргата! А, някой взе. Стой, тук някъде трябва да е. Ми, тука някъде. Ето го! Коце! Чакай, чакай, давай, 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 давай.
Стой! От тука! От тука! Насам! Насам! Готви се! Извади стола! Ей, сега с чук ще го прибия. Монстъра си носи семена, с тях ще ви пробия. Хвате! Нека гима! Айде! Джиджи! Все обаче. Какво да кажа, стоите си заедно, сшивайте ми, няма как да се. Ама убили ги другите? Всички съм убил, сме вас дама. Ей, Фокса беше с нас, как го уби, така че... Трябва да въведем много правило да не стоим заедно. Добре, съгласен съм. Кой ще е смер обаче? Кой седи до мен? Някой реве! Майк. Сега сам по сам ли ще ходим? Да. Някой се трансформира! Някой се трансформира! Ай, ще ви изсъкнат! Окей, знам кой. Защото има най-малък шанс да съм аз в момента. Не, няма най-малък шанс! Винаги шанс е еднакъв. Да бе. Някой туши... Не, чайна! Той ще го изядат. Абе, брат, сериозно ли? Не! Махай се от тук! Монстра май си замина. Не, жив съм, бягам. О, не! Сапа зубър ме гони. Това да не е Фокса. Да. Стъкнах, стъкнах. Айде, заклещил се. Добре, избяг. Добре, нито карта, нито... Как беше ключ? Аз някой може ми взел една от картите, някой ми е взел една от картите. Ще го изям. А, това е моята карта. Аз защо не намирам нито едно от двете? Някой разбива. Китаец! Едва че китаец, какво? Махай се от тука. Махам се. Ох, мале. Абе, вие всичко ли сте ограбили? Чао на тебе. Приятна игра. Аз няма да спя с това. Пичове! Осъзнавате ли, че си игра, сами не намирам абсолютно никой? Добър ли си? Да. Ти си се случилата имам, искам да кажа, нали? Нищо! Ма не, ти карта! Карта! Най-накрая намерих карта! Не мога да повярвам! Аз съм детектив. Кажи ми, че има този ключ, има го. О, нещо се отключи? Това не беше ли вратата? Врата беше. Ключалка. Шит! Така... На тук е отворено... Абе, вие всичко сте отворили, бе? Това трябва да е за трети лева, ако не се лъжа. Някой от вас намерил ли е ключове до сега? Аз? Не, аз намерих много карта. Сложих преди малко. Какъв? Какви остават? Не знам, използвах червен. Видях, че има още един червен. Още един, окей. Как можеш да не видиш какви ключове остават, бе? Не знам, не ги погледнах. Мишаро, Фокс, поискаш по-дълг. Ох! Така... Аз имам съмнение за коцто. Аз чу много странни звукове. Отвратителни. И аз така. И там изобщо не ми харесва. Някой чупи нещо. Някой ходи до мен! Някой чупи нещо в библиотеката. Нека чупи. Какво тук дай се? Няма нищо. И тук няма нещо. Ама някой е затворил тази врата. Ох! Тия стаи са по-празни от главата на монстъра. Брат, престани вече. Е, нищо не съм казал. Добре, какъв е шансът да намеря два червени ключа? А, син! Син, трябва ли ни? Мисля, че ти отпък се седи ме гони. Окей, сири червениум. Супер. Чай ме тук какво остава. Нищо. Трябва ни оранжев, два сини. Оранжев, два сини, какво? И червен. Добре, аз имам син и червен. Значи само оранжев. Донеси ги направо сега аз. Нося. Ще имам чайник, ще го зашивам човека, който... А, не, нямаме шиваш, аз идвам само с ключове. Ето ме. Те знам как изглежда. Така. Отключвам. Хайде. Син. Добре, и... Хайде. Ама аз имах още един син. Изгубихте, къде си? Чакай, аз имах още един син. Само че... Аз съм брейв, да. Аз винаги съм брейв. Остават син и оранжев. Аз син имам още един май. Или жълт беше. Шаро Фокса да се трансформира. Аз ли? Да. Аз съм навън.
Чухте да се... Ага, видяхте където беше. А, тука някой е отворил? Аз. Кой е този зад мен, дето ходи, бе? Аз. Чакай, миналия път е, тука открихме. Че тази е за тебе, съсед. Този е съседа, Васе. Удри! Удрям го. Убий го. Готово, умря. Това не е добре за мене. А, значи не е Шарлот Фокс. Китайка. Мисля, че кот си той. Що? Защото ти се бей. Беле. Коцака ли е нова негач? Монстър имаше ключ за тази врата. Нямам никакви ключове, имам е, как? Снак ще си взема. Няма никъде ключове. Тези около книга. Брат, то съседа може да ги взе. Ключ! Син ключ! Какво не става? Жълт! Жълт! Ще те ескортирам до долу. Жълт или ура? Да. Давай, монстре! О! Айде! Тук е затворено. Китайката. Китайката е при мен. Бягай. Изядох такова, къде ме прави бърз. Васе? О! Къде изчезна? А, в центъра при ключовете. При вас съм китайката тук. Китайката. Съседа е, да. Удри! Помощ! Помощ, бе! Брат! Защо? Е, ключа не за ключа отидох! Къде отиде ти? Ми завих по правилния път. По най-бързия път отидах. Брат! Аз минах по най-бързия. Не, помощ. Къде си? Аз съм не знам, отивам към... Това ти ли си? Монстър, това ти ли си? Аз съм. Отивам към ключовката. Ние сме там. Добре. Айде навън, елате. И двамата навън. Затворих съседа в... Това... Банята. През... Стой. От тука. Дали е отворено? Мъртъв шум да говори. Кой? Китайката е при мене. Къде сте? Къде сте? Пред мен. Ето я, зад нас е китайката. Той ще се откаже. Мъртъв. Добре. Нагоре. Нагоре. Тогава помрят толкова по-лъжки. Ама пак нямаме ключове, бе, карти. Карта ни трябва. Трябва ни една карта. Аз тук бях намерил един ключ. Аз как се качих, аз забрах как се качих на третия етаж. Та. Фак. Добре, аз откъде се качих? Сериозно. Айде слезте надолу. А така. Ми аз търся в момента ключ. Аз сега тук погледнах. А какъв ни трябваше? Жълт. Оранжев. Червен. Жълт, бе. Дайте да се качим от коня. Намерих карта за първи лева, разбира се. Намери ключа! Бързо към изхода! Отивам. Ей, пак аз ви... През джама! Ебе, тая при мен! Той ще довърни ме, хора. Добре, аз съм на изхода. Готови ли сте да влезем заедно? Чакай, Мейс. Той е тук. Съседа е там. Е, ще го убием? Удрям го! Къде е? Е, тук, ще го убия, убия го. Аре! Не. Удри! Излизаме! Не, бе! Ей, елате! Мърда, няма съм първи. Коцата ли беше? Не, аз бях барикадирал в тази стая, дето от тляма. Лиса! А, не! Мелани! Вау, и двата пъти успяхме да избягаме от сера. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!